За Парашкев Хаджиев мога да говоря с часове. Това беше не само моя любим професор в консерваторията, сега музикална академия, Панчо Владигеров, но беше повече от мой учител. Мога да го нарека духовен баща, мога да го нарека, както сега е модерно да се казва, моя гуру в музиката. Това беше човека, от който всичко, каквото знам в момента, ми е дадено от него. И всичко, каквото съм научил за оркестрация, за форма, за усет, как да се подбират акорди в една творба, за стил, го знам от него. Мога да разкажа хиляди случки и интересни истории с него, но аз избрах, не знам защо, може би последната ни история, наша история, която ни свърза завинаги, макар че аз не вярвам в смъртта, в тази физическа смърт. И знам, че всичко между хора, които са били безкрайно ценни за тебе, продължава и тази връзка продължава след това. И мога да ви уверя, ако ви трябва доводи, че това е така, именно на това, което искам да ви разкажа, това е за една есен като тази, в която аз ходих по Кълдъръмчето към улица Зелено дърво, неговият последен дом, всъщност, където той живееше, където беше неговият роял, където бяха неговите трофеи от конкурси, неговите трофеи от опери, плочите му, портрета му и цялата творческа обстановка на един гениален маестро. Мога да го нарека гениален маестро, защото за мен специално той беше всичко, което е създадено в операта, в Българския национален оперен театър. Той пишеше непрекъснато по една опера, може би за месец, даже и за по-малко от месец. И как намираше време, много ми е интересно как намираше време за нас, за студентите си, в цялата тази заетост и пътувания с премиери, но работеше безрезервно с нас. Аз съм един от последните му студенти, мога да кажа, че бях един от любимите му ученици. Спокойно. И завърших всъщност с написването на опера по Чехов, по хориска на Чехов, която се казва Горката Силвия. И това, което искам да споделя, е свързано всъщност с тази творба, която беше и може би и последна негова творба, защото, ще ви кажа, точно в този момент, когато се спрахме и избрахме заглавието, което мен ме беше развълнувало, на Чехов, ние много дълго мислихме дали да бъде то. Но когато го избрахме, вече тогава се реши и започнахме да мислим кой да бъде либретист. Ами обмисляхме един, втори, трети, четвърти либретисти, имаше няколко предложения. И една сутрин той ми се обади и ми каза: бързо идвай вкъщи, защото съм намерил начин, по който да направим тази опера, да напишеш тази опера. И аз му казах: маестро, ами либрето. Той ми каза: ела. Когато отидах в тях, седнахме на пианото и за разлика от всички други пъти, този път нямаше нотни листи сложени на пианото, а имаше един текст, който той беше направил във времето, в което не сме се виждали, и беше направил либрето на цялата опера на Чехов. И ми каза: ето, заповядай, това е твоето либрето.
Аз казах, маестро, на кого е това? И той тогава ми каза, това успях да направя за тебе.